Безсмъртният полк е едно потвърждение, че тези, които са си отишли, не са си отишли на празно. Защото безсмъртният полк е онова, което всеки един от нас носи и предава на поколението напред. Това е знамето ни, това е бъдещето ни. Без памет няма народ. Днес на този празник ние честваме тези, които направиха чудото. Дадеха ни възможност да повярваме, че имаме бъдеще. И че всъщност доброто винаги побеждава. Това е Медянцев. Юрий Медянцев, още да. Още първите дни на войната, 42-а година. Точно така, още, не, 42-а година, но е с първи призив, първи набор, не знам как правилно да кажа. И е изчезнал и не можем да намерим неговите дири, но се знае, че е изчезнал по време още на първите боеве. Къде? Даже и това не се знае. От политическа партия Нова Зора. Това е дядо ми, прадядо ми Иван Янков. Трагично починал под Сталинград. Това е последната му снимка с децата и супруга си. А това е дядо ми, Шатилов Николай. И неговите братя, всички участници на Велика Отечествена война. От посолството на Република Венецуела, от посолството на Социалистическа република Виетнам, от посолството на Република Казахстан, от посолството на Република Куба, от посолството на Корейска народна демократична република, от посолството на Република Мордовия. Цветя